Поредния си голям успех записаха бойците на българската карате Киокушин федерация, които на Европейското първенство по категории, организирано от Световната Киокушин федерация в Сарагоса, Испания, завоюваха рекордните 19 медала – 10 златни, 4 сребърни и 5 бронзови отличия. В първия ден на шампионата на татамито излязоха юношите и девойките, където буквално отнесохме конкуренцията. При най-малките от 12-13 години на всички в категория до 60 кг бе Георги Комсийски от Първомай. До 14-15 годишните номер 1 при девойките до 50 кг е Габриела Мирчева, а над 50 Михаела Иванова и двете от Бургас. Трета е Василина Козмова от Първомай. При юношите тук шампиони са Кристиян Дойнчев от Ямбол до 55 кг и Бергджан Шен от Бургас до 65, а втори са Илиян Стрепков от Велико Търново и Андрей Андреев от Бургас. При 16-17 годишните Айшагил Шен от Бургас е втора до 50 кг, а до 60 победител е нейният съотборник Дилян Николов. До 70 Стефан Тодоров от Габрово е трети, а над 70 шампиони Кристиян Стойнов от Стара Загора. На трето място пък остана Геннадий Стоев от Първомай. Във втория ден на преварата варненецът Йордан Янев триумфира при най-тежките. Мислехме, че ще бъде леко състезание, но беше доста тежко. Аз съм доволен от себе си. Дарах всичко, за което отидах и резултата на лице. Другите от отбора се представиха блестящо. Съдийството беше под голяма критика, което поряза доста от състезателите, но това, че останахме единни и се подкрепяхме и постигнаха толкова много резултати и всичко беше просто прекалено хубаво. В категория до 90 кг Александър Команов от Пловдив и Емил Сталев от Първомай са съответно втори и трети. При жените с бронз при най-леките Назефе Сабри от Стара Загора, а до златото достигнаха Станислава Бойчева от Бургас в категория до 55 кг и Александра Маринова от Черноморец над 65. Наистина много силно състезание, много добра организация и наистина силна конкуренция. За първи път наистина съм много щастлива от победата си. Имах две много тежки срещи и естествено съм много щастлива от завоювания медал. Мисля, че справихме доста добре. Отборът е на едно много добро ниво. Аз съм доволна от моето представяне, разбира се. И продължаваме с подготовката за следващите състезания. Треньори на националната са сенсеите Живко Андреев, Иван Иванов и Драган Драганов, а водач на делегацията е Шихан Христо Трайков, вице-президент на Световната Киокушин федерация.